Холивудската екшен звезда Жан-Клод Ван Дам отново е в България за снимките на филма «До смърт». Юксел Кадриев и оператора Любомир Вучков уловиха моменти от снимачния ден на европейски шампион по карате за професионалисти от 1979 година. Ван Дам се появява на снимачната площадка. На терена настъпва тишина. Кратки инструкции преди заснемането на кадъра и... Звездата и екипа са доволни от кадъра. Следва кратък разговор за следващия кадър. И господин Ван Дам се оттегля във временния си дом на колела. Здравейте! Сърдечни поздрави за BTV и всички зрители в България. Благодаря ви! Jean-Claude Van Damme.